Здравейте, приятели! Както казах в предното видео, обекта, който правим, приключихме с гипсокартона и от днес започваме да шпаклуваме. Днеска ще ви покажа изцяло какви инструменти са нужни за шпаклуването. Това е наистина супер елементарно нещо. Ако всеки човек следва указанията, как точно се прави, мисля, че няма човек, който да не може да си го направи самичък вкъщи, ако му се наложи. След малко ще ви покажа нужните инструменти и то ще ви покажа начина, който аз знам и който аз правя. Така че изцяло зависи от вас дали ще следвате моя начин или ще намерите всякакъв друг. Важен е крайният ефект, за да се получи както трябва. Трябва да спазвате указанията, дадени от производител на материалите. Начините не са много, макар че съм виждал доста творчество, да наречем, доста произведения на изкуството. Начините не са чак толкова много, начините са един и това е, няма друг. Спазване на стъпките и подготвяне на повърхността да бъде чиста и работа с хубави материали. Това се изисква, за да достигнете до наистина перфектен резултат накрая. Ще се видим след малко. Ето сега да ви представя и нужните инструменти за започване. Ние ще правим шпакловката, лентата по-точно, ще я правим с банджо, което в момента кисне, ето там на терасата, за да може да му почистим отпреди правилно отвора, от който излиза материала и хартията. Много важно нещо, което искам да кажа е, че трябва да се почистват инструментите абсолютно след всяка работа. Когато приключите работния процес, инструмента трябва да се почисти перфектно, иначе после става трудно да се работи с него. И в моя вариант е, понеже аз давам от време на време на някой приятел услужвам и ми ги връща непочистени неправилно и трябва да търкам наново, така че почиствайте си инструментите. Така, по принцип, като цяло ви трябва една такава, как да го кажа, нож малък. Този специално е на Marshalltown. Marshalltown са едни от най-добрите, да не казвам най-добрата фирма, която прави маламашки и всякакви подобни за измазване. Като цяло всякаква вид мазилка, имат инструмент за всичко. И може би е и най-скъпо, да го кажа. Този не знам на каква марка беше, но го имам от 14 години. Другият също е на Marshalltown. Имам го също от около 12-13 години. Ето, изглежда като нов. Отделно сега, това са нещата, които ви трябват за начало. Такова ъгълче, ако може да се вземете на окса, е напълно допустимо за хора, които няма да го правят постоянно. Не струва кой знае колко много пари. Може да си го позволи всеки. Сега, има някои, които предпочитат да работят с ваничка. Лично аз с ваничка не мога, работя с тази табла. Ето, има си дръжка. Пак е на Marshalltown. Също имам от дълги години. Ето я. При правилно почистване мога да ви върша работа до живот. С големи ножови, тип рекламите, които варят в момента на Level 5 и така нататък, не е използван. Ако се наложи, ползвам ето тези. Вършат страхотна работа. Казвал съм го и по-рано, не е цаката да работи с най-скъпи инструмента, да знаеш как да го ползваш. Отделно за лентата, когато се положи за втора и трета ръка, използвам ето тази кутия. С нея става перфектно, те са на няколко размера. Тази е средния размер, има и по-голяма за последна ръка, има и по-малка, има и четвърта, която е изцяло за видеите. Но нямам такава в момента. И така, това е за момента. После в процеса на слагане на хартията ще се включим да ви покажа и как работи банджото за тези, които не знаят.
А за някой, който иска да се научи и да дойде на живо, може да ми пише на лични съобщения и да се организираме и да му покажа на живо кое как се получава. Няма да има никакъв проблем от моя страна, напълно безплатно, стига да има мерак. Добре, ще се видим тогава, като почнем да слагаме хартията. Ето го въпросното банджо за тези, които искат да видят как работя. Сложили сме му за прави фуги. Това е за ъгъл, просто се завърта и почва да пуща за ъгъл. Пуща е много силно казвам, защото и си китайски буклук. И така е. Тук се отваря. Ето го представлява отвътре. Тук леко сме го побългарили, защото се счупи вчера и нямаше как да работим. Така, тук се слага хартията. Ето е хартията. Хартията се слага по този начин. Ето хартията е сложена. Както казах, карана е в процепчето и я нагласаме да дойде ето така. Тук да излезе отпред. Айде ще пуснем още малко. Много и важно е тук да е чисто, защото иначе с хартия не може да върви плавно. Ако ви направите впечатление, че е леко зацапано, просто зачистете с една шпатличка. Нормално да се цапа всичко. Пак ще кажа, това не е за професионалисти, това е да се шпаклувате вкъщи. Който иска професионално да го прави, си взема базука. За базуката обаче трябва километри да се поставя лента. Ето, вече е почистено страхотно. Слагаме обратно ролката на мястото си и от тук нататък вече ни остава да напълним материал. Сега това го махнах, за да го видите как се върти на двете страни. Може така, може и така. Пак казвам, слагаме го да прави правия глин в момента. Прави фуги, не е глави. Ето го, готово. Влязло е. И следващата стъпка, казахме, е материал. Така. Ето. Вземаме си материал, колкото ни е нужен и слагаме вътре. Пак казвам, това е страшен цапалок. Който му фане челона да работи с него, ще си върши работа, но с валяче за шпаковка също става и ефекта не е по-различен, така да кажа. Пълним догоре, защото сега ще ви покажа, като почнете да натискате и материалът си минава върху лентата, което ние няма нужда да не се случва. Хайде ще сложим още малко. Ето. Мисля, че е достатъчно пълно, достатъчно рядко. Така. И затваряме. Както казах, тук е много важно материал да е пълен, защото когато издърпвате лентата, материалът тръгва от страни на лентата и минава от горната страна. Затова е важно банджото да се държи на обратната страна. Аз ще ви покажа и сега, като започнем да опъваме лентите. Затваряме го и банджото е готово за работа. Така, държим го в тази посока, защото ако го обърнем обратно, целият материал пада надолу и с изпълване на лентата тя ще повдигне материала върху лентата и няма да можем да мажем. Това е. Както казах, банджото е надолу. Фащаме и се издърпваме малко от лентата. Оставя се така и започваме да дърпаме нагоре. Ето. И сега вече ще ни трябва помощ. Вземаме си, имаме стерийка с нас, да имаме
Така, хоп, кихват стигне до отгоре и късаме. След като сме сложили, пак ще кажа банджото, едно зареждане бъде 4 винти, 1, 2, 3, 4. Даже на четвъртата оттатъка почти не стигна материал до край. И от тук вече трябва да се върнем, за да изтеглим. Така изтегляме. Първо за да не цапаме, второ не натискаме много, за да може да остане нещо под хартията, за да го държи. Не убивайте до последно, оставяйте по-малко да има, иначе лента ви ще стане на мехури. Ето. Обрано. Ако не искате да цапате пода, винаги си подавайте по нещо долу, защото иначе няма спасение. Ако някъде прецените, че няма материал, вдигнете малко и се намажете, за да ви става лесно, защото иначе после ще трябва да преправите доста повече. Ето. Ето това е. Така трябва да изглежда вашата фуга. Така, приятели, това е крайният ефект. Всички хартии са сложени. Ето ги ъгълчетата. Как стават набити. Всичко е обрано перфектно. Така. Ето. Ето нещо, над което разсъждаваме и сега. Значи банджото, не знам колко пари струва, моето не е купувано в България, но точно за един ден работа, ако примерно струва 100 единици, това нещо влиза обратно в гаража и сега и ще седи до не знам за кога, защото примерно ако правя моя къща, аз повече няма да го ползвам, защото съм я направил де факто. Ето тук също. Така че не се скъпете за... не скъпете, а не си давайте парите за скъпи инструменти. Просто гледайте как да се научите да работите с по-обикновени и по-точно такива, които наистина ще вършат работа. Няма смисъл от много скъпи инструмент. Валячето и една маламашка ще ви свърши перфектна работа. И после няма да седят 100-200 лева в гаража. По-добре наемете от някъде. Ако се чудите откъде е, станция за инструменти може да ви предоставя почти всякакъв вид строителни инструменти. Но като цяло наема на инструменти е доста по-добра оферта, ако се ползва еднократно в живота. Ако се чудите там защо ъгъла е оставен, понеже тук, почти където е дупката, ще има абсорбатор и още нямаме точен размер къде ще бъде дупката, така че затова го оставихме да пробием дупка и ще го дошпакловаме после, когато е готово. Това не е проблем, тук е кухнята, така че ще стане. И така, това е от банджо деня. Другата седмица ще покажем видео или може би по-другата от нанасянето на първа ръка шпакловка Uniflot с тази кутия, която ви показах по-рано. И така, след това ще има да нареждаме ъгълчета. Общо взето от всичките процедури ще ги минем една по една, докато не завършим. Желая ви всичко най-добро и до скоро виждане!